Здравейте, уважаеми приятели на автомобилния спорт и на Клуб S1. Продължаваме с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса, който поставя Живко Иванов, който се интересува от начина, по който се освобождава пилота, след като е направил вече своя пит-стоп и получава зелена светлина. Преди това ставаше с лолипоп. Как точно човека, който управлява процеса при спирането в бокса, получава информация и съответно подава зелената светлина. Значи, първо, тези нови системи за освобождаване на състезателя от пита, след като са сменени гумите на неговия автомобил, преди това беше зареден с гориво, влязнах в Формула 1 преди сравнително малък брой години и естествено това стана възможно с развитието на електрониката и с съответните начини на свързване на хората, които ръководят смяната на всяка една гума с главния механик на всеки един от пилотите. Човека, който реално позволява на своя състезател да продължи участието си в надпреварата, е неговия главен механик. С модерни сензори, плюс естествено това, че той наблюдава целия процес и вдигането на ръката на всеки един от хората, които отговарят за смяната на гумите, но има и сензори, с които върху неговия дисплей в момента, след като имаше и толкова много грешки, се появява сигнал, че всичко е наред, гайките са добре закрепени за гумите и той тогава може да натисне копчето, с което се сменя светлината и състезателя може да продължи участието си. Така че, как да кажа, няма някаква тайна или нещо, кой знае колко високотехнологично в тези системи. Просто едни допълнителни нови връзки позволяват чрез поредните сензори и проверки електронни на нещата, които се случват в колата, на главния механик на всеки един от пилотите да му позволи да продължи своето участие в състезанието. Иначе пилота след това натиска бутона за движение с скоростта в пита, да не надхвърля допустимия лимит и излизането му от вече ограничението става пак чрез натискането на друг бутон, който пък цялата тази електроника е подвластна на самия състезател, както и влизането в бокса. Но механиците и главния механик са тези, които реално отговарят пряко за протичането добре на цялата смяна. И знаете, рекордите са феноменални в настоящия формат на Формула 1 за смяна на 4 гуми, тъй като просто няма зареждане с гориво, което пък само преди няколко години забавяше процеса. Механиците имаха малко по-голяма възможност, повече пространство във времето да действат върху смяната на гумите. Сега няма. Всяка десета от секундата от ключово значение. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.